Градусна мрежа, паралели и меридиани. Градусната мрежа е основен елемент на географската карта и на глобуса. Състои се от много мислени пресичащи се линии, паралели и меридиани. Астрономически символ на Земята е окръжност с кръг, който изобразява екватора и един меридиан. Какво са меридианите? Меридианите са най-кратките мислени линии, прекарани по земната повърхност от северния до южния полюс. На глобуса са изобразени като полуокръжности с еднаква дължина, имат общо начало и общ край. На картата те са представени с отвесни линии. За начален меридиан се приема Гринуичкият, който се отбелязва с 0 градуса. Той минава през Гринуичката обсерватория в Лондон, откъдето идва и името му. Гринуичкия меридиан и противоположния на него 180-я меридиан образуват меридианна окръжност. Ако земното кълбо се разреже мислено, тази окръжност ще си получат две полукълба – западно и източно. Разстоянието от Гринуичкия меридиан до която и да е точка на земната повърхност на изток или на запад от него се нарича географска дължина. Тя се измерва в градуси. Меридианите служат за определяне на географската дължина, която е източна или западна. Техните краища на картата сочат посоките север и юг. Какво са паралелите? Мислената линия, прекарана по повърхността на Земята на равни разстояния от двата полюса, се нарича екватор. Паралелите са въображаеми линии, прекарани успоредно на екватора. На глобуса са изразени като окръжности с различна дължина. Причина за това е кълбовидната форма на Земята. Най-дългият паралел е екваторът. С отдалечаване на север и на юг от него дължината на паралелите намалява. При северния и при южния полюс те са само точка. За начален паралел се приема екваторът, който се отбелязва с 0. Ако земното кълбо се разреже мислено по екватора, се получават две полукълба – северно и южно. Освен екватора, основни паралели са също тропичните окръжности и полярните окръжности. Разстоянието от екватора, до която и да е точка на земната повърхност на север или на юг, от него се нарича географска ширина. Паралелите служат за определяне на географската ширина, която също се измерва в градуси. Тя е северна или южна. На географската карта паралелите са хоризонтални линии, чието краища сочат посоките изток и запад. За какво служат паралелите и меридианите? Те позволяват на хората да определят точно местоположение на географските обекти, бързо и вярно да се ориентират, а също и да изчисляват действителни разстояния. Как се определя географско положение на точка? Това става, като се определят нейните географска ширина, географска дължина, т.е. географските координати. Открива се последователно на кой паралел и на кой меридиан е разположена точката. Мястото, където паралелът и меридианът се пресичат, определя нейното географско положение. Меридианите са безброй. Може да се пресекат през всяка точка на земната повърхност. За удобство се работи с 360 меридиана, по 180 в източното и в западното полукълбо. Географската дължина се измерва в градуси от 0 до 180 градуса на изток от Гринуичкия меридиан и от 0 до 180 градуса на запад от него. Всички точки в източното полукълбо имат източна географска дължина, а в западното полукълбо западна географска дължина.
Точките на Гриновичкия меридиан имат географска дължина 0. Паралелите също са безброй, но се работи с 180 по 90 в северното и 90 в южното полукълбо. Какво е това? Да чуми. Виждай. Географската ширина се измерва в градуси. От 0 до 90 градуса на север от екватора и от 0 до 90 на юг от него. Точките в северното полукълбо имат северна географска ширина, а точките в южното полукълбо южна географска ширина. Всеки градус е разделен на 60 равни части минути. Например, географската ширина на тропичните окръжности е 23 градуса и 27 минути. На полярните 66 и 33 минути. Запомнете, географската ширина на тропичните и на полярните окръжности, тя ще бъде ваш сигурен ориентир при изучаването на географията на планетата и на континентите. От екватора 23 градуса и 27 минути, а пак от екватора южната тропична окръжност 23 и 27 минути. Южната полуокръжност е на 90 градуса и е 66 градуса и 33 минути. Запомнете, паралелите и меридианите образуват градусна мрежа. Чрез тях се определя географското положение на всяка точка от Земята от земната повърхност. Географската и ширина по паралела и географската и дължина по меридиана. Те са нейни географски координати.